Здравейте, колеги! Започваме това събитие. Аз съм Галина Маркова, ръководител съм на нов Център за алтернативни грижи за деца. Център, който е базиран в нов български университет и има за цел да прави връзка между академия, практика и политика. Първото нещо, което искам да кажа, е, че благодаря изключително много на тези, които сте тук, но и на тези, които се включват дигитално. Ще се опитаме да направим така, че това хибридно включване да не създаде някакви трудности. Започвам с тази благодарност, защото за Know-how Център екипа е изключително важно да вижда хора, живо и дигитално, които може би показват с това, че се интересуват от темите, които ние развиваме и с това придават смисъл на това, което ние правим. Днес ще говорим за АМБИТ. АМБИТ ще бъде представен, това е един модел, ще бъде представен от доктор Питър Фугъл, представител на Анна Фройд Център в Лондон. Център, който е световно известен с това, че развива иновативни програми в областта на психичното здраве за деца и младежи и техните семейства. А също така е известен с теорията на ментализацията. Нещо, което е доста популярно и в България. Така че днес имаме възможност да чуем и за двете, и за развитието на подходи, базирани на ментализацията, и конкретно за подхода АМБИТ, който почива на тази. Този модел беше преподаден пред продължение на повече от година и нещо в България на 30 специалисти от 8 организации. И тези специалисти не само усвоиха теоретичната част на принципите, на които почива този модел, но изпробваха модела за практиката. И до днес професионалистите, които усвоиха този модел, работят под супервизията на доктор Фугъл. Защо точно този модел решихме да въведем в практиката? Първо, този модел се прилага в работата с най-трудните случаи. Името на лекцията е прилагането му в работата с деца и младежи, които отхвърлят нашата помощ. В България ви нарекохме работа с тези деца, с които никой не иска. Това са децата, понеже ни карат да се чувстваме безпомощни, се прехвърлят на услуга, друга отново. Така че това е първата причина, защо АМБИТ. Второ, защото идеята за ментализация е нещо, което е присъщо за нашето функциониране. Това не е нещо много. Това не е теория, която използваме една способност човешка, която ако започне да се прилага шанса да помогнем на тези деца, с които говоря, е много по-голям. Спецификата на този модел е, че той не отменя нищо, което вече знаем, нищо, което вече ползваме, нищо, в което преди това сме студирали. Той надгражда, той уважава полученият вече опит и практиката, която се развива в България. Базирайки модела върху идеята, че всички ние, или почти всички, или почти през цялото време ментализираме, ще бъде изяснено това.
прави така, че всеки един, който работи с деца и младежи, може да бъде полезен, независимо в каква роля е, независимо от това какво е предишното му обучение. А това могат да бъдат хора много специализирани, години обучавани, години супервизирани, но могат да бъдат хора, които са близо до децата, но нямат някакво социално обучение. Въвеждаме АМБИТ тук в България, защото знаем, че процесът на деинституционализация, закриването на големите клубове, се направи така, че за най-трудните случаи се грижат хора, които нямат предварителна подготовка. Те са поставени в ситуация, в която да отговарят на безбройните потребности на тези деца и на всичкото отгоре в друго. Много често това са тези центрове за настаняване на семейства. С това приключвам. Просто целта беше да кажа, че не е случайно този АМБИТ подход е инвестирахме много точно в приложението на този подход. За нас това е тържествено събитие, защото, както казах, има общност от хора, които вече го прилагат. Нарекохме я АМБИТ България, защото тази общност се разраства. Има нови колеги, които правят запитване за нови обучения, което е чудесно. Но най-важното е, че ако нямаше лидери на организации, които инвестираха в своите специалисти, осигуриха тяхното време да участват в обучението и осигуриха средства за това обучение да се случи, АМБИТ нямаше да бъде в България. Затова, след като чуем лекцията на Питър, ще има тържествена част, която ще отчете приноса на ръководителите на тези организации. Много важно е, че след тези две неща в програмата ще имаме възможност да се видим неформално. Не си тръгвайте, останете да пиете за чаша вино. И да можем да продължим диалога, който надявам се, че ще започне още тук в аулата. И своята покана към вас е: предизвиквайте го, Питър, първо защото като всяка програма има своите ограничения, не може да има. Но и защото не са много чести случаите, в които хора, които са разработили модели, и то в чужбина, идват в България и са ни на разположение да говорим с тях. И завършвам с нещо, което е важно за това събитие. Това събитие е важно и с друго, че се виждаме на живо. И че съвсем доброволно, без командировъчни и без администрация, дойдоха не само лидерите на организациите, които са базирани в София, но дойдоха лидери на организации, които са в Пловдив и в Стара Загора, ще ги видите по-късно, но и самия Питър Фугъл пристигна да ни види на живо в Лондон. Така че има нещо специално в това събитие, за това, че прекусихме разстояние всеки своето, да се видим на живо. Така че отново и Питър Фугъл. Thank you so much for that introduction.
I've been in Sofia for a couple of days and I have been so warmly welcomed by the team at the Know-How Centre. It's been a real privilege for me to come on this visit. Благодаря ви. За мен е удоволствие да съм тук. Преди няколко дни дойдох в София и страшно топло и сърдечно ме посрещнаха от екипа на Know-How Център. Like Galina says, we have been meeting for 3 years, nearly 3 years on Zoom. Zoom's okay, but this is a lot better, and it's been a real. It's really interesting to have the opportunity to hear about the fantastic work that is going on here in Bulgaria, and that's going to be something of the focus of my talk today, is that AMBIT doesn't come from London. Както каза Галя, вече 3 години близо с през Zoom работим и се срещаме, което си е окей, обаче по-добре е на живо. И аз всъщност ще е много интересно да чуем за работата в България и фантастичната работа, всъщност, която се прави по АМБИТ в България. Това е една от темите, за които ще говоря. What is happening is that there are many teams in different parts of the world that are trying the ideas that we've put out, and those teams, including the team here in the Know-How Centre, are the teams that are taking the model forward. Трябва да кажа, че АМБИТ той не идва от Лондон. Това е модел, който благодарение на много екипи по света, включително екипа в България, живее. Okay, I'm going to talk about mentalization working with children who reject our help. And it's going to be a little bit of a developmental story because it's not like this, just one idea. As I said, the ideas are continuously developing through the teams that use it. It's really important to emphasize that this doesn't come from one person or from a small team. And I would particularly always want to emphasize how indebted we are to the work of Питър Фугъл and his team working with mentalization-based treatments, who have been really the pioneers of the whole idea of using mentalizing as a treatment. And without him, we wouldn't be here. So it's really, really important. But many others have contributed, but it's really crucial to acknowledge his enormous contribution. Важно е да се каже, че няма ще говорим за ментализацията в помощ на децата, на семействата им. Важно е да се каже, че няма една единствена идея за ментализацията и за този подход. Всеки екип, това са идеи, които постоянно се развиват и всеки екип, който ги прилага, допринася за това. Трябва да се спомене Питър Фугъл и неговия принос като пионер в прилагането на ментализацията като терапия. I'm afraid you need to speak. Okay, thank you. What I'm going to talk about today is AMBIT, which is it's an approach to working with young people and now with adults who do not see professional systems and professionals as being helpful to them. Същината на подхода на АМБИТ е да се работи с млади хора и вече искат възрастни, такива млади хора, такива възрастни, според които официалните системи не са в помощ. We've been working on this whole program for about 15 years, and I want to emphasize we've been working with the Know-How Centre for 3 or 4 years. So the whole thing is built on these collaborations. Okay. Вече 15 години работим по този подход с Know-How Център вече 3-4 години. Всъщност, благодарение на цялата на всички тези колективни усилия през годините, се развива и обогатява самия модел. This whole thing is completely consistent with Anna Froyd's early work herself. So, as some of you will know, she started her work in Vienna, but moved to London. And I suppose I would want to emphasize, in London, she was a hero.
She created, out of the terrible destruction of the Second World War, she created war nurseries for children who had lost their parents in the bombs. And she created a kind of institutions for supporting some of the children who had lost their parents. And she called it artificial families. But the whole idea was to try to see if it was possible to recreate attachments-like relationships in these terrible, distressing times. Всичко всъщност този подход много съответства на ранната работа на Фройд. Тя започва от Виена, след това се премества в Лондон и там прави нещо забележително, поради което я считат за героиня. Детски заведения за сирачета от войната, нарича и съответно организация за тях, нарича това изкуствени семейства, като идеята е да се пресъздаде в тези семейства, да се пресъздадат условия за възстановяване на привързаността, на връзките, привързаността, които определят едно семейство. I suppose I wanted to emphasize this because this has, I think, connections with, I'm going to skip by one or two of these. The whole program of deinstitutionalization. And I want to just begin by saying clearly that both in the history of the Anna Frойд Center and the current activity of the Anna Frойд Center, I don't think there could be anything closer to our own ambitions than deinstitutionalization of childcare. Go on. Sorry. Искам специално да подчертая това, защото то ни подвежда към връзката между работата, историята на Центъра на Фройд и деинституционализацията. I also just want to say something that I always feel a little bit uncomfortable about, which is that this is not a problem in Bulgaria. This is a problem in the world. We haven't sorted this out in England. I don't come from a country that has worked this out. Let me, just to explain, if I can just finish this bit, is that only 2 weeks ago, we had all sorts of big events in England 2 weeks ago with the government. But the most important event that happened 2 weeks ago was a report on child sexual abuse in England that had been the result of a 7-year independent inquiry. The conclusions of this report are absolutely shocking and show that, and I suppose I just wanted to kind of be clear about this, that the problems of creating safe and thriving childhoods for children is a world problem, and it takes different forms in different countries. Искам да кажа нещо, което го казвам с болка, и това в никакъв случай не казвам, че е проблем само за България, напротив, навсякъде в света, включително в Великобритания, в Англия, не сме решили този проблем едва през последните 2 седмици, наред с големите процеси, които свързани с правителството в Англия, излезе и един доклад за насилието, сексуалното насилие над децата. Това е плод на 7-годишен труд на независим екип. И изводите, констатациите от този доклад са наистина шокиращи. Казвам го това, за да подчертая, че създаването на безопасна среда за децата, среда, в която те пълноценно да се развиват и да процъфтяват, е предизвикателство, което в различните държави може да се проявява в различни форми. Okay, great. Now let's come to mentalizing. Okay, so some of you will know this very, very well. Some of it may be less familiar to you. So mentalizing is something that, as Galina said at the beginning, it's not something you have to be trained up in. You were trained, you've all been trained up in it, but it's called childhood. And we'll talk a bit about that. Obviously, some of the, in quotes, training that people receive in childhood is better quality than others. But essentially, this is a function
in which the whole idea is that it's an imaginative activity to make sense of behavior in terms of mental states. So when people do things, you're trying to work out what's going on in their mind as to why they might be doing these things. Сега да кажа за ментализацията, както каза Галина в началото, не е задължително, не е абсолютно задължително условие човек да е формално обучен на подобен за подобен подход. Всъщност, може би ние всички в детството си сме минали такова обучение, къде по-успешно, къде не толкова. Всъщност, това е една функция, която ни е присъща на всички и става дума за разбиране, функция, която е свързана с въображението и разбирането, интерпретирането на поведенията на другите и на нас самите. Тоест, защо правим нещо, което правим? This incredibly simple idea is a way of just reminding and emphasizing that there's an awful lot going on under the surface of behavior that we describe in all sorts of ways, all sorts of feeling, cognitive, thinking, and states of mind that are much less easy to define in those terms, just how we've come to be the way we are. Всъщност тази много проста, идеята е много проста и всъщност ни напомня и подчертава за това колко много поведението всъщност не се вижда на повърхността, лежи дълбоко като това. Това разбиране, това отнесение може да е по линия на в когнитивен план, може да е също така обмисляне, рационализация и състояния, ментални състояния, психични състояния, които не могат, някои от тях, които не могат да бъдат обяснени съвсем просто. So how do we get this particular capacity? Well, it's not, again, I'm sure in the room this is obvious stuff. But the process of gaining this is a relational process. You learn to mentalize by being mentalized. Now, on the screen you have the usual sort of pictures of the way parents try to make sense of children's states of mind by reflecting those states of mind back. It's called mirroring. And you can see those in the pictures. These are the examples of the way parents do their best, often get it wrong, but they do their best to mirror back to a child so the child starts to learn about their own states of mind. Как усвояваме тази способност да ментализираме? Усвояваме я въз основа на взаимоотношенията, които имаме. Всъщност ние се учим да ментализираме като самите ние биваме ментализирани. Чрез родителите ни. Родителите ни фактически се опитват да разберат нашите поведения, поведението на децата и чрез един процес на огледално на отразяване, де-факто се получава тази ментализация. Не винаги родителите успешно могат да направят тази ментализация по отношение на поведението на децата, но в повечето случаи поне се опитват и правят всичко, което могат. We're going to come in a minute to the fact that clearly children's experience of being mentalized varies, and this will have impact on them in their later life. But just for now, again, just to say a little bit more about this simple theory, which is that mentalizing is often immediately seen as something you're trying to make sense of somebody else. So it has a sort of seen as a kind of similar to an empathic sort of stance. Mentalizing is a little bit more than that, because it invites also the need to try to make sense of one's own behavior in terms of one's own mental states. Why is it that this person irritates me? Why is it that why do I like this person?
these things are not necessarily always obvious. So we need to both mentalize others, but crucially, and this will be a key theme of АМБИТ, to mentalize ourselves. Всъщност, ментализирането на децата, по-късно ще говорим какво голямо въздействие може да има върху тях с течение на годините. Ментализацията може да се каже че това е начинът, по който се опитваме да разберем другите. Това е не просто емпатия, въпреки че емпатията е голям компонент, но има и много други неща. Идеята е да се разбере поведението чрез нашите собствени, и не само нашите собствени, състояния, ментални състояния. Примерно, защо този човек ме дразни толкова, колкото ме дразни? Защо не го харесвам? Понякога причината може да е не толкова очевидна за съответната връзка между поведението и емоцията. Okay. И всъщност, друго, което е важно, че ментализирането е преди всичко насочено към самите нас и след това към другите. I hope I was. Okay, great. No, I wasn't saying this. Oh, sorry, we're quite in the muddle here. I suppose also just to emphasize that you can feel mentalized by somebody else. I mean, in ordinary language, because mentalizing is a slightly odd word, it can be similar to the feeling of being understood, of knowing that somebody else has a bit of an idea what it's like to be you. And similarly, you can help people make sense of you by trying to make your own states of mind a little bit clearer to others, by sharing your intentions, what you're hoping to do in some communication, even if you may be making a bit of a mess of it. Може да се каже, че всъщност да бъдеш ментализиран означава да бъдеш разбран. Когато някой те ментализира реално, той се поставя на твоето място, това обаче това е едната посока. Другата посока е, че ти когато сам се ментализираш, това означава, че се опитваш да обясниш своите намерения, своите очаквания, т.е. да обясниш твоята страна на нещата. Okay, so this incredible, I mean, we couldn't earn a living with such a simple theory. It's just we wouldn't deserve to be paid for it. The kind of here comes, I think, the useful bits. Просто с една такава проста, лесна идея, едва ли може човек да си изкарва прехраната, така че нека да видим една по-съществена, една практическата част на ментализацията. I'm sitting here in a room like this. It's very easy to listen to a theory about mentalizing and think, oh, that's how it is. But in many situations in life, mentalizing disappears. That this function that seems fine when we're calm, when we're unthreatened, it seems like common sense. In fact, is incredibly fragile to stress, fragile to high levels of emotion, fragile to threat. Така, значи, много е лесно, когато сме тук в една такава зала, да си говорим за теорията за ментализацията и всъщност важното е, че ментализацията е на лице, когато сме спокойни, когато всичко е наред. Когато обаче има стрес, когато има повишени емоции, когато има някаква заплаха, някак сме склонни да губим това умение да ментализираме. Това е едно много крехко умение, което лесно изчезва. Three common patterns of states of mind can be recognized when one is in a sort of non-mentalizing state of mind. Могат да се определят три основни модела или схеми на психично състояние, в които не ментализираме. Okay, so
if we're stressed and just aroused or threatened, we can move into states of mind which we describe as certainty, or what the more technical words, but certainty. We become convinced that we know what's in somebody else's mind. We become convinced about negative intentions of others towards us, whatever it is. We move into certainty rather than being curious. Can I do the other two? No. Okay. Thank you. Значи, когато сме стресирани, когато сме превъзбудени, когато се чувстваме заплашени, някак това води до едно състояние, което ние наричаме тук сигурност. Това състояние на сигурност се противопоставя на състоянието на любопитност или любознателност. Тоест, когато сме под стрес и под заплаха, ние сме сигурни в отрицателните намерения на човека срещу нас и не сме способни да допуснем друга алтернатива. There are two other states of mind that can be recognized. One is, we just call in English waffle, which is when you're talking or you're using lots of words, but they're not connected to feeling. Второто състояние, ние го наричаме на английски waffle, това е когато някак има много голям поток от думи, но те не са толкова свързани с чувство, с емоция. And the third kind of pattern that you can recognize is what we call quick fix, which is when you move into action prematurely, where you're just trying to do something as some kind of response to stress or challenge. Третото състояние, някак така нареченото quick fix или бързо решение, т.е. преждевременно се спускаме в някакво действие, за да се справим с някакъв стрес или предизвикателство. Okay. Usually, when people listen to this, these ideas, they think their first thought is that we're talking about patients or clients or difficult young people. Обикновено, когато хората слушат тези неща, може би правят асоциации с пациенти, клиенти, трудни младежи. But in АМБИТ, and I think increasingly more widely, these ideas are applied to us. It's not about this is a problem other people have. The capacity to lose mentalizing is as big a problem for us as workers as it is for clients. This is a key principle of the АМБИТ approach. И всъщност идеята на АМБИТ е, че това загубата на способността ни да ментализираме се припознава като проблем не на другите, а проблем и на нас, и у нас. И ние като професионалисти, независимо какво правим, всъщност когато загубим способността да ментализираме, съответно имаме трудности. So, just where we've got to so far, mentalization is fragile for both clients and workers, both. Generally, studies kind of focus on reduced mentalizing capacity in vulnerable groups. There's a potential for a pathologizing process of which the loss of mentalizing is something that happens in others. Okay, I'll do it. What I suppose again is the kind of another sort of important aspect of АМБИТ is to see that diminished mentalizing in our clients is adaptive. Not a pathology.
It's adaptive because you don't want to know what's in somebody else's mind if they don't care for you, if they abuse you, if they hurt you. That a diminished mentalizing capacity is adaptive in certain environments. Така, значи по принцип, като говорим за тази чупливост, тази крехкост на способността да ментализираме, в АМБИТ тя се припознава като присъща както на клиентите, така и на професионалистите. По принцип в изследванията, има изследвания, които разглеждат намалената способност за ментализация в светлината на патологизирането, докато нещо, което се наблюдава и се случва от другите. Докато АМБИТ разглежда способността, намалената способност да ментализираме като адаптивна реакция, а не като патология. Тоест, АМБИТ казва, че когато, да кажем, един човек е обект на насилие или обект на някаква злоупотреба, естествената му адаптивна реакция може да бъде намалена ментализация. In our early kind of work, trying to work with young people who didn't want to come and see people like me, we tended to see their behavior as a problem, or as that we had to somehow overcome this behavior. What we came to see was that their distrust of us was something that we had to understand as being adaptive to their world, rather than something that we had to change. We had the difficulty was that we had the problem of making sense of why they do not want to be helped. По принцип, в началото, какъв е всъщност изходната точка на АМБИТ и на прилагането на подхода АМБИТ е да се подходи към недоверието, което младежите имат спрямо нас, нежеланието им да работят с нас, да не се разглежда като проблем. Вместо това да се опитаме да разберем, да не се разглежда като проблем и нещо, което трябва задължително да променим, да се опитаме да разберем на какво се дължи. I'm just going to say a little bit, because as again, a key part of mentalizing approaches now is the theory of epistemic trust. This is really just trying to make sense of how do people learn about the world and how do they decide which information from which person is trustworthy. And in a way that they're trying to work out, if they get information as to, they're always trying to work out whether the person they're getting the information from is trustworthy about the information they receive. Now, I don't want to get too bogged down in this theory, but I suppose what we wanted to emphasize in AMBIT was an obvious observation about the young people that we were trying to work with, which was that they didn't trust us. Всъщност, в началото на когато започнахме да работим с АМБИТ, за нас беше трудно точно това беше ни трудно, докато най-накрая не разберем, че всъщност проблемът, който ние виждаме при младежите, е нещо, което не е задължително е проблем, трябва да бъде разбрано защо е там. И тук вървим към идеята за епистемологичното доверие, т.е. доверието в връзка с усвояването на знание. Или за да усвоиш знание от някого, ти трябва да му имаш доверие. И съответно искахме да разберем това и от гледна точка на младежите. И тяхното недоверие към нас. So having laid out some of the problems, I'm now going to give you some of the ideas that we've come up with together with teams, which we call the AMBIT approach, to how do you work with young people who don't trust you. And I'm just going to share some of the ideas about this now.
И за това решихме да видим, да измислим начини как да работим с младежи, които ви нямат доверие, т.е. как да се преодолее това. И сега ще ви дам някои идеи. Okay. So very quickly, there's a kind of paradigm shift from focusing on kind of pathology, i.e. pathologizing seeing the problem as being inside the client, and trying to really try and think about what is it that will support resilience in the young person. And here, I suppose what we've moved to all the time is that the crucial function of this is the social relationships that the client has with others, and whether they provide help, support, love, kindness, all sorts of things. So that therapy or help is constructed as a social process. Тук има една промяна на парадигмата от фокусиране върху и патологизиране на проблема и да се премине към търсене на факторите, които могат да доведат до резилиенс, т.е. до способността за възстановяване и усвояване у съответно младите хора. Т.е. тук се говори за терапията като социален процес, защото се търсят тези социални отношения между младежа и съответно хората около него, които биха довели до стимулирането на този резилиенс. So here we come to one of the sort of crucial bits. Okay, so this is what you can see on the slide is what we call the AMBIT wheel. But the important idea the first thing to focus on is that the AMBIT approach has 4 parts, and that the idea is that you have to attend to all 4 parts at once. Това е колелото на АМБИТ и то показва нагледно 4-те основни принципа на АМБИТ, 4-те основни части, на които залага АМБИТ. Като важното е, че всички те трябва едновременно да бъдат, с тях да се работи едновременно. Okay, these 4 parts are, then again, the first is the most obvious and that all kind of approaches will have, is how do you work with your client? Now, част и тя е универсална за всякакви други подходи, а именно начина как се работи с клиента. But I suppose because of the very difficulties that might emerge in how you create relationships with clients, and the stresses that working with rejecting clients has on workers, the model has really emphasized working as a team. Така, и тъй като по принцип се отчита колко е трудно да се създават отношения в работата. И другото нещо, като се вземе, има предвид колко е трудно да се работи в условия на отхвърляне от страна, да кажем, на младите хора. Затова предвид тези 2 фактора трябва да се работи екипно. Залага се на екипната работа. Okay, why is team function? AMBIT can only be delivered by a team, not by an individual. AMBIT не е индивидуална работа, само екипна. That's right. Why? Because mentalizing is a relational process. You can't become super good at mentalizing on your own. The only way your mentalizing is supported and protected is through trusting relationships with those you work with. Защо е така? Защото ментализацията е процес, който се основава и се определя от отношения. Не може един човек да стане супер добър в ментализацията, ако я практикува сам. Всъщност, за да може да се получи в пълна степен
усещане, и не само усещане, но и реалност за подкрепа и за защита, трябва да има на лице отношения, които се базират на доверие. It's fundamental to the approach because it's fundamental to the theory of mentalizing. It's not that people can't, they're not up to it. It's because the very nature of the process requires relationships. Това е нещо фундаментално за подхода и за практиката, именно, че се трябва да има отношения между хората. It makes no difference whether you've been doing it doing this work for 2 weeks or for 20 years. You still need the relationships with others in order to be able to think about some of the profound difficulties that our clients present. Няма значение дали правите това 2 седмици или 2 години. При всички положения е необходимо да има на лице взаимоотношения, защото те са онова условие, което е абсолютно задължително, за да се подходи към трудностите. Okay, the third element of AMBIT is we call working with the network. The simple idea here is that help is not something that is provided by one person. Третият елемент е работа в мрежа, като идеята за това, и тя е много проста, е, че пълноценната помощ не може да дойде от едно единствено място или човек. There are always others involved. They're obvious, family members, teachers, there are other people involved in the young people's lives. Защото винаги има и други хора около и в живота на младия човек, съответно семейства, учители и други. The difficulty is that each of these people or each of these relationships will see only one part of the young person's difficulties. Тук трудното обаче е, че всеки един от тези елементи или всеки един от тези хора ще вижда само една част от трудностите, с които се сблъсква младия човек. This is the strength of this has been a continuous. The strength of the difficulties of this have been a continuous discovery for us. Teachers can see the difficulties that their pupils have with learning. Social workers can see the difficulties that their clients have in their relationships with families. Точно, примерно, учителите могат да виждат трудностите, които постоянно среща младежа в ученето. Социалните работници пък може да виждат трудностите, които среща младежа в отношенията с семейството си. But the challenge is how to create a helping system in which the young person is supported by a network that understands itself. Само, че това факта, че всеки един от тези елементи, хора, специалисти около младежа виждат само част от трудностите му, в едновременно и трудност и сила, защото всеки един от тях може да даде специализиран, всеки един от тях много дълбоко познава съответните трудности и за това следва да има мрежа, т.е. колективно да се работи. It's the same as with two parents. Two parents don't have to agree. In fact, most of the time they don't agree about everything, every detail. They don't have to agree, but they have to understand what they disagree about. And it's the same with networks. It's not that everyone's got to have exactly the same idea, but the networks will not function well and they will not provide effective help for a young person unless those people in the network both respect each other and have some understanding of their different ideas.
Може да се направи аналог с двама родители на едно дете. Не е задължително, те да са винаги на едно и също мнение. Много често реално не са, но пък е важно да разбират съответната позиция, защо другия, защо не се, по какво не са съгласни. По същия начин и в една мрежа, членовете на тази мрежа трябва да уважават различните мнения на останалите и да разбират защо съответно има такива различни мнения. И това е залог за наистина пълноценното функциониране на тази мрежа. I think it would be fair to say that unless one has been involved in working with young people or adults who have multiple needs and need input from different teams and services, it's hard to communicate the tremendous difficulties and the strength of emotions that often this kind of work produces. That working in networks effectively has been one of the enormous challenges. And to our, again, surprise, is that this happens in Australia, in Sweden, in Texas, that these difficulties are related, in our view, it's a complicated idea, to what we call the professionalization of help. That people have very, very expert ways of helping, but they're very narrowly defined. И мисля, че всички можем да се съгласим, че една от големите трудности е фактът, че тези системи за оказване на подкрепа на млади хора, на деца, са свързани с удовлетворяването на много и различни техни нужди. Необходимо е различна експертност, необходима е различна експертност, за да се удовлетворят тези нужди. Също така това е свързано и с трудност при комуникирането на всичките емоции, които са свързани с тези процеси. И навсякъде, на много места по света, Австралия, Швеция, Тексас, може да се каже, че едно от големите предизвикателства е всъщност тясната професионализация на предоставянето на такава подкрепа. Okay, so now just the fourth part of the model is we call learning at work. This is why I'm here, because I'm learning at work by coming here. I suppose what we want to emphasize in the AMBIT approach is it's unfinished. That we don't know. We're presented daily with difficulties and life problems that young people, and as I keep saying, this now also applies to adults, of which we don't know. And that we want to try to develop ways in which we learn from different teams about new ways of trying to be helpful to our clients. Последната част на АМБИТ е учене чрез работа. Затова и аз всъщност съм тук, защото АМБИТ не е една завършена система. Това е една система, която постоянно се обогатява и се развива, точно заради трудностите, които всички ние срещаме всеки ден. И идеята е да се научим да усвоим нови начини да учим, за да можем да се справим с това. And all of those four parts are all influenced, or they all need the application of a mentalizing approach. We need to mentalize about our relationships with our team. In the networks, the aim is to make sense of the behavior of others. И всичките тези 4 части трябва да са обект на ментализацията. Примерно по отношение на взаимоотношенията в екипа. Идеята е винаги да можем да разберем защо другите и ние постъпваме така, както постъпваме. Okay, let's just try and give a little bit of a quick example of what this looks like in practice, because it can be a bit of the theory.
Тъй като доста така задълбахме теорията, нека ви покажа практически какво означава. Okay, so a young person is referred to our service because there's worries about suicidal ideas. Препращат към нас младеж заради мисли за самоубийство. In the AMBIT approach, the first thing that one would be interested in is who does this young person have a relationship with now that they trust? Първото нещо, което по АМБИТ трябва да видим е кои са отношенията с кого младият човек има отношения на доверие. If they express the view they don't want to come and see us, they don't trust us, then we need to find out who they do trust. Защото те може да не искат да нямат доверие да се срещнат с нас. Трябва да разберем с кого, спрямо кого, на кого се доверяват. So in this particular example I'm sharing, this was a young person who wasn't going to school, who had a poor relationship with their family, stayed in bed a lot of the day. But what we learned was that on Fridays he went to football training. He went to football training every week. Този конкретен пример е за младеж, който не ходил на училище, много лошо се разбирал с семейството си, по цял ден само се излежавал, обаче всяка седмица, всеки петък ходи на тренировки в футбол. Without going into all the details, because we have to be careful about who we speak to. Over time, we made contact with the football coach, who had a good relationship with this young person. Така и ние в крайна сметка се свързахме с треньора по футбол, като тук е важно да се каже, че следва да сме внимателни към кого се обръщаме, кого говорим. It turned out that the football coach was worried about this young man who had cuts all down his leg from self-harm, but he felt that he had no way, he didn't know how to have a conversation. He knew how to talk about football, but he felt he didn't know how to talk about self-harm. Оказва се, че треньорът е имал притеснение за момчето, защото е видял по краката му следи от самонараняване. И самият той се е чувствал притеснен, защото ако става дума за футбол, той знае как да говори и какво да говори, обаче не знае как да говори по темата за самонараняване. So rather than spending lots of time trying to get a young person to come to see us, and they don't, all that stuff which goes on a lot, what we did in this particular case is that we arranged to have regular telephone contact with the football coach. Between the boy and the coach? No, between me and the football coach. И вместо да губим много време и да убеждаваме момчето да идва при нас да работим с него, ние редовно започнахме да водим телефонни разговори с треньора. It's important to emphasize this is not casual or I'll ring you sometimes. It's we'll have a phone call at 3:15 on Tuesdays. It's like a clinical appointment. Така, тук трябва да подчертаем, че това не са някакви спорадични разговори, когато, примерно, имаме време. Не, това са строго фиксирано време, примерно 3:15 всеки вторник се провеждат тези разговори. Просто като час при лекар, т.е. с клинични ангажименти. This is really important. It's not small matter. И това е много важно. You're trying to create predictability for the football coach. It's called attachment, but never mind about but you're trying to say that you're going to be predictably available to him, not just when you might feel like it. Много е важно, защото така ще създадете предвидимост у треньора. Тоест това е всъщност тази предвидимост, тя опира до връзката, до привързаността, но тук
ще говорим за предвидимост и да. Okay, I'm the worker. I'm having conversations with the football coach. We're beginning to have ideas about how he can talk to the young person about his self-harm. But I'm worried that this young person is not being seen by a professional mental health person. Така, значи аз говорим, обменяме идеи, т.е. разговаряйки с треньора, се опитваме да намерим идеи, да видим как може той да води разговори по този въпрос за самонараняването с младежа. От друга страна обаче аз съм притеснен, защото реално младежът няма да разговаря с професионалист по тази тема. So, it's absolutely crucial that I talked with members of my team, the team I'm in, because I need to go. Затова е много важно аз да разговарям с членовете на моя екип. It's not okay to do this work on your own. Не може сам да я вършиш тази работа. Because you're having to make judgments about risk, and you need to be able to check those judgments in a relationship with someone you trust. Не само не може, не трябва да правиш тази работа сам, защото тази работа е свързана с това да правиш преценка за риска. Такава преценка за риска може да се направи само когато се свери с някого. Самостоятелно не може да я прави човек. Okay. The school are getting fed up with his non-attendance. Училището вече им е било писнало това, че той не ходи в часовете. There's a risk that he could be excluded from school. Съответно има риск да бъде изключен. So the worker has to think about how we create a relationship with the school so that we're working together around the needs of this young person rather than completely separately. И за това част от задачите на професионалиста е да види как да се създадат и отношения с училището, а не да се подхожда поединично. Just to bring this to a close, but I suppose I want to emphasize this need to attend to team, client, and relationship and networks. What happened was that the young person came to see me with his football coach. They came together. Да, и сега точно тук отчитаме и четирите елемента, които са важни за подхода. Отношенията с екипа, клиента и също мрежата. И в един момент треньорът дойде с момчето при нас. Why did the young person come? Защо дойде младежа? The young person came because the football coach trusted me. Това стана възможно, защото треньора вече имал доверие у мен. The young person watched the relationship between me and the football coach. The young person didn't trust me. He trusted the football coach, and the football coach trusted me. И всъщност младежа, той на нас нямаше доверие, на мене не ми се доверяваше, само че младежа наблюдаваше и виждаше отношенията на доверие, които съществуват между треньора и мен. Той виждаше, че всъщност треньора се доверява на мен. And just to be clear, the football coach didn't trust me at the beginning. This is not, again, the sometimes want to convey the kind of the time that some of this takes to create that sense that the person is engaging in something that they feel safe enough in can't be done overnight. And many wonderful people in the community, football coaches, dance teachers, youth workers, they don't automatically trust mental health practitioners. I tell you, they don't. And they often feel they want to protect the young people from us. So we have to work this out.
И тук е важно да се каже, че в началото треньора нямаше доверие и не ми вярваше, защото доста често може да се види това, примерно треньори и инструктори по танци, ако щете, не винаги имат доверие в професионалистите, които работят в областта на психичното здраве, защото може просто да искат дори да защитават децата от нас като такива професионалисти. Така че следва да имаме предвид, че е необходимо едно такова технологично време, докато тези хора изградят отношения на доверие у нас, на нас. I'm just going to say one or two more things about AMBIT just before we finish, and then I want to just also say one or two things about the collaboration with the team here at the No-House Centre. Още малко за AMBIT преди да приключа презентацията, както и за сътрудничеството в този контекст. The usual kind of way that we often construct help for young people who've got complicated needs is that we create a team around the child or a team around the family. Обикновено как подхождаме, за да можем да създадем системата за помощ за младия човек, който може да има много сложни и комплексни нужди. Правим екип. This works fine if you have a family or a young person who is able to manage trusting relationships with lots of people. Това сработва добре и лесно, ако по принцип и младежа и семейството лесно изграждат отношения на доверие с другите. Our experience is that for the young people we work with is that they find a team around them frightening, oppressive, not helpful. Нашият опит е, че младежи, поне тези, с които ние работим, може да се чувстват застрашени и да не се чувстват комфортно, когато са изправени с цял екип. So the idea illustrated about the young person I described is that you try and create a team around the person who the young person trusts. И както с примера, който ви дадох, опитваме се в подобни случаи да създадем екип, в центъра на който реално е човекът, на когото младежът има най-голямо доверие. Now, it's really important that that the worker doesn't feel dumped with the case. So the support has to be very precise. И също много е важно подкрепата да е много прецизна и да не остава усещането, че примерно е на страна или пък е претоварен съответно професионалиста. Now there's a problem here. When we present this idea in AMBIT training, nobody disagrees with this. Да не се чувства професионалиста, че един вид е оставен на страни. Сега, когато има една трудност сам, когато представим това, обикновено има хората, приемат, се съгласяват с това положение. The problem is that this is one of the most disruptive ideas in service design that I've come across. That what you're asking people to do is to do things outside of their usual work. Но всъщност това е един елемент, който се явява, който преобръща нещата и води до един съвсем различен подход спрямо този, който традиционно се предлага. Тоест, очакванията са да се работи по начин, по който не сте работили до сега. So I just wanted to say that because I mean it might sort of sound simple. That is the most unsimple idea I've ever had, and I just want to emphasize the enormous challenges of trying to do this in real context, as is being tried here in Bulgaria. Така като се каже на думи, звучи много лесно, всъщност обаче далеч не е така. Това е едно от най-големите предизвикателства и искам точно това да подчертая, че реално нещата са се случили на практика в прилагането на подхода в България. Okay, I just want to finish with two things. I just want to finish with just saying one or two things about does it work?
it's kind of an important question. And then I also just want to make one or two comments about our collaboration with the mental health. Така, значи първо искам да кажа нещо по въпроса дали сработва, дали работи подхода и след това искам да кажа накратко за нашето сътрудничество с Центъра за алтернативна грижа за деца. Okay. So does it work? We don't know. Работи ли? Не знаем. But we are trying to find out. As Galina wrote in a document that I thought was massively impressive, the crucial thing in much of this kind of work is there is a real need for data. It's fine to have enthusiasts who think they've got great ideas, but we've really got to be careful that we check whether this is being actually useful to young people. Всъщност, да, не знаем дали работи, това ни води към големия въпрос за необходимостта от данни, както беше осветлено в един документ, чието автор е Галина и който е страшно впечатляващ за мен. Може да не е достатъчно просто да има ентусиасти, които да прилагат нещо в сърцата. Трябва да има данни, за да се знае въз основа на тях да се определя дали наистина това помага на младежи. So, if you're going to have an effective intervention, you've got to be able to train people in it. Otherwise, you can have effective interventions. If you can't train them, then there's not much use. What I can say is that I think we are confident that we can train people in AMBIT. They like it, and they give us very, very positive feedback on the training. That doesn't mean to say it works, but it's the first step in the process. Така, значи не е достатъчно просто да има някаква ефективна интервенция. Важно е също и тя да бъде преподавана, т.е. хората да бъдат обучавани за нея. Ние можем спокойно да кажем, с увереност да кажем, че можем да обучаваме, хората им харесва и могат да я прилагат. Това не е равнозначно, че моделът работи, но е една много хубава първа стъпка. Okay, what do we know about the outcomes for young people? Well, we've reviewed recently and we've submitted for publication a review of 9 services that use the AMBIT approach with a sample size of 1,500 young people. So it's a start. It's not enough, but it's a start. The problem with that particular analysis is that the client group was so diverse. The teams were dealing with such different groups, it wasn't possible to, there are certain research technical difficulties with it. Nevertheless, the results of all of those 9 teams were very positive. So this in research language, this suggests that this approach will be described as promising. Not necessarily evidence-based yet, but promising. And for these kind of complex interventions, this kind of sample size is actually quite healthy. There are many such interventions that don't have this kind of data. And then I just want to give, go on, no, you go. Така, значи, що се отнася до резултатите за младежите, направихме един преглед, който сега е подаден за публикация. Той включва 9 услуги. Разглеждат се 9 услуги с 1500 младежи. Като това не е достатъчно като данни, но пък е добро начало. Проблемът при това проучване е, че всичките 9 услуги всъщност са много разнообразни, те са нееднородни. От друга страна, много положителни отзиви получаваме и от 9 екипа и в резултат на това, на научен език, можем да кажем, че има данни да вярваме, че нещата са обещаващи. Не е точно базирано на доказателства, но пък е обещаващо. Като за такъв тип интервенции размерът на извадките в този случай е доста удачен. Okay, now I just want to give one example of one of those 9 teams, which is a team that works with young people with multiple needs, but which is set up as a team particularly to work with young people with substance use problems, mainly cannabis and alcohol. Така и сега ще ви дам пример с един от тези екипи. Той е по принцип, за осигуряване на подкрепа на младежи с комплексни нужди, но с по-специална насоченост
младежи с зависимости, най-вече канабис и алкохол. This team clearly demonstrated effective practice in reducing both cannabis and alcohol use in the clients who came to the service. No question. And for those who, the research kind of language, this has an effect size of about 0.6. That's fine. That's happy. The point I want to just share is that's if you only just look at substance use change. If you look at what changes they saw as important in their life, which is what this team focused on as well, you ask them what their main problem was and can we help you with that problem. The effect size, the size of the benefit is double. So that you minimize the effectiveness of this team if you focus simply on what the name on the door is. Така, значи резултатите от този екип показват значително намаляване на използването на канабис и на алкохол, което като научен показател е 0,6 фактор на въздействие, или какво е това? Съвсем, значи някаква стойност, която показва намаляването на използването на тези вещества. Обаче, когато се погледне промяната, която е свързана с от една страна имаме промяната в ползването на съответните вещества. От друга страна гледаме каква промяна е постигната в живота на младежите. И когато се види тази втората промяна, всъщност е двойно по-значима, отколкото положителната промяна за намаляване на използването на веществата. Okay, I just want to make two slides to finish. Firstly, about the institutionalization of childcare. Така, сега два слайда. Първо за деинституционализацията. I can't, as I said at the beginning of this talk, and I want to say at the end, I can't think of any issue that is more consistent with the ambitions of the Anna Frойд Center than the one that you're engaged in here. But what I suppose I wanted to again be clear about is that deinstitutionalization is not just about closing buildings. And the quality of the child's experience is the criteria by which it has to be judged. В началото казах, че деинституционализацията едва ли има нещо, което повече се вписва в духа на дейността на Центъра на Анна Фройд, отколкото деинституционализацията. От друга страна, деинституционализацията не е просто затваряне на сгради. Това, което показва дали процентът е успешен, е промяната на качеството на преживяванията на децата. So from some of my colleagues at the Anna Frойд Center, I have I'm the lucky one who's been able to come here, but we just wanted to commend the work of the Know-How Center in this tremendously important work, really. And as I said at the beginning, the whole AMBIT approach basically goes around the world nicking everyone else's ideas as much as we can, shamelessly. But really to want to express our support and to commend you on your work. И колегите, всички колеги от Центъра на Фройд, само аз съм всъщност късметлията, който в момента е в България, но всички те искат, всъщност всички ние в Центъра изразяваме страхотното задоволство от начина, по който Know-How Центърът, от постиженията на Know-How Центъра. И да, трябва да се каже, може и малко нескромно да звучи, но това е на фона на останалата работа по света, където се прилага подхода АМБИТ. And just for the last slide, because as part of coming here, I read a recent report from the Know-How Center about the process of deinstitutionalization, of which there were 5 key recommendations. And I don't know about the details of
the problems here in Bulgaria. These 5 recommendations seem to me to be absolutely brilliant, because I could apply them to England in many ways, The need for an action plan that had long-term approach to this profound problem was the first one. Преди да всъщност аз се запознах с доклада на Know-how Центъра за деинституционализацията и там има 5 препоръки, ключови препоръки. Не съм съвсем запознах с ситуацията, условията в страната, но това, което мога да кажа е, че тези препоръки са абсолютно приложими, универсално приложими, като първата касае нуждата от дългосрочен план за действие. The need for a strategy for development of human resources in the social sphere. I mean, that's what AMBIT is. It's trying to work out how we can work well in highly professionalized and highly non-professionalized helping systems. Другата препоръка е, че трябва да има стратегия за развитие на човешките ресурси. Това много тясно се обвързва с един ключов елемент на АМБИТ, а именно необходимостта да работим в среда, която е силно професионализирана, както и силно непрофесионализирана. I won't do the others, but I just wanted to end by thanking you, because I find it hard enough to know what to say myself. And how you can manage to translate what I say, I just wanted to say that. Questions? Заповядайте въпроси. Каним ви сърдечно да задавате въпроси, но също така информирам, че ние с Лица ще си партнираме, защото най-вероятно ще има въпроси и през Zoom, така че заповядайте. Надяваме се. Надяваме се да има и през Zoom. Да, заповядайте. Имаме един въпрос да включиме Албена Събева. Добър ден, здравейте. Казвам за Албена Събева. Студент съм магистърската програма за психология на развитието. При доктор Галина Маркова съм студентка в нейния курс. Също така работя в един център за социална рехабилитация и интеграция. И слушам с интерес вашия подход АМБИ, който ме се интересува много силно. И имаме един такъв въпрос. Ако няма доверено лице, как се работи? Може ли да се приложи АМБИТ тогава? Тъй като, както разбирам, в самия модел АМБИТ е нужно да има доверено лице, за да може да се работи, екипа да работи с проблематиката. In the absence of a person, a central person with whom, let's say, the young person or child has trust in, can the approach work where if there is no such trusted person? Like a thief. I think the starting point always is how do we try to understand and make sense of and mentalize a young person and try to engage them in a process that they experience as helpful. That's the key principle. Now, sorry. Yeah. Мисля, че началната точка е да видим как да разберем, как да се опитаме да разберем младия човек на среща и също така как да се опитаме да го ангажираме
в отношения и в работа, които той самия счита за полезни. Sometimes commonly there can be issues of trust, but trust isn't the only difficulties that can happen. So I just wouldn't want anything to be excluded or we get too focused on one aspect of the young person's difficulties. По принцип доверието е важен елемент, но той не е единствения и за това винаги следва да сме внимателни, да не оставяме настрани, да не се изолираме и от други важни аспекти около младия човек. Just one final thing to say. What our experience is if you ask young people or their families, if you ask them about who they trust, they tell you. But many services, many professionals don't ask those questions. And it's not, so our experience is often there are people who we can work with. Всъщност нашият опит сочи, че ако попитаме младия човек, семейството му, дали и кой около тях е човекът, който се радва на доверието им, обикновено те отговарят, те посочват такъв човек. И в повечето случаи просто може би професионалистите не задават този въпрос изобщо. Тоест много често може да се намери такъв човек. Има въпрос. Да заповядам. Ако може обаче микрофона. Здравейте, казвам се Иво Банчев, координатор на Центъра за деца и млади. Не се чува обаче през зума. Мисля, пробвайте да говорите по-близо до микрофона. Здравейте. Да, пробвайте пак. Сега чува ли се? Здравейте. На първо място искам да изразя благодарност към екипа на Център, част от нашата среда. Този подход отскоро стигна при нас в нашата организация. И отскоро се опитваме да мислим от този ключ, тези рамки. Всеки от екипа намира нещо полезно. Така, всяка ще накара да мислим повече за индивидуалните нужди на децата. Моя около 10 годишен опит в системата за загриженост, така да кажа, показва, че някои деца и юноши имат поведението, с регулацията на емоциите, трудности в свързването с други трудности, при планирането на заявката. Много често тези центрове са единствената възможна опция да подкрепят за тях. Благодарение на екипното мислене, точно на това екипно, как да кажа, на екипното ментализиране и така. И много често част от терапевтичната практика не е достатъчно и не сработва. И благодарение на фините настройки на екипа, постоянното връщане към нас самите ни помага да отговорим на тези заявки на юноши. Referring things to ourselves and just back and forth, this helps us. Както и да преформулираме заявките много често. Very often this helps us reformulate the needs.
наистина доверието понякога trust indeed. е въпрос на свързване и на Connecting, attachment, connecting. И също така, мисля, че АМБИТ помага изграждането на връзка. I think that AMBIT promotes building of this connection, which is key, which is central. Като коментар беше. This was not a question, which was a Thank comment. you. Thank you. Can I comment? Мога ли аз да изкоментирам? Does this work? No? Thank you so much for sharing that. And sounds really, really good what you're doing. I suppose what I wanted to comment on is that aggressive, violent, antisocial behavior by young people is very, very hard to retain a mentalizing stance with this when presented with this. It is very hard. So what you're describing to me is, I think, really impressive, because it's almost like it's like a tiger. It's not a tiger. It's like a tiger, and our minds will experience the young people's behavior as threat, even when we professionally don't want to experience it that way. That it's like a kind of automatic kind of process so that threat then dominates the state of mind. Can I share the story? Oh. Значи, много ценно това, което казвате, наистина е много агресивно поведение от страна на младежи, примерно антисоциално. При такова, когато човек е изправен пред такова поведение, е много трудно да поддържа режима на ментализация. Защото реално ние като професионалисти по-съзнателно възприемаме това като заплаха. Това поведение ние го възприемаме като заплаха. Здравейте. Аз това говоря за такова изложение бъдещето сега. Имам един въпрос, съвсем интересно, когато става въпрос за мрежата. Случва ли се да има член, доверен човек на младежа, който всъщност да спомага това лъв поведение или антисоциалното? Дори ако става въпрос за, например, проблеми с be careful with respect to the antisocial behavior. Да, например, като става въпрос за ако младежа пие или употребява наркотици, да има някакво поведение на това не е чак такъв проблем или нищо му няма, или не дайте да се стават каквото такъв проблем. Защото съм чувала такива неща от подкрепящи младите хора, които всъщност не виждат проблеми като проблеми. So basically my question is, in your experience, have you seen a person, a member of the network, who would rather dismiss some problem that the young person had? For example, the young person may have some independence issue, and a person from the network might say, okay, this is not that big deal. Sorry, you're going to make it worse with this. Stop pushing. Yeah. The strength of opinion that exists within networks about the needs of young people is, well, it requires a tremendous amount of respect, because people feel strongly about their idea about what a young person is. For some, if you're kind, then you're being soft. You're not being bounded. AMBIT doesn't have a solution to those differences, but what it wants to start with is relationship building, rather than who knows what's best for the problem.
Наистина има по този момент, че в рамките в една мрежа може да има много силни мнения по отношение на това какво се нуждае младият човек и съответно различни такива мнения. Това изисква много уважение към различните мнения, защото реално те са плод на силни емоции и наистина на силна убеденост. Понякога наистина може да се случи, че един подход, примерно ако човек е по-умерен спрямо младежа, това някой да счита, че това пък е твърде меко поведение, твърде некошаво, или че съответно по този начин не се поставят граници. АМБИТ няма решение на тези предизвикателства. По-скоро АМБИТ насочва вниманието към това, че и опитната точка в АМБИТ е да се започне изграждане на отношения, а не толкова как да се намери най-доброто решение, което би било издадено в случай. Sorry, I misunderstood. I misunderstood the question in the first. Sorry, I misunderstood the question. Yes, no, it's a big problem. It's a big problem. When you've worked it out, can you tell me? No, it's a big problem. Because if I understand it, that sometimes young people trust people like drug dealers, like parents. Even enablers, like if they have someone trusted, but they also have struggles with alcoholism or something, they're like, no, this isn't an issue because it's also an issue for them. Yes. So they support this. Yes. Now, it's a great question because there isn't an answer. In that, what we have to do in AMBIT is we have to make judgments about that risk. So sometimes, for example, I don't know. But sometimes we might be supporting a young person to have contact with their father, and their father has a drink problem. So the work would be to balance the contact with the father to conversation with the young person about the risks, and trying to balance those two things all the time. And much of the time, it'll create anxiety. And that's why you need a team. You need a team to help you with that anxiety, or you judge it that right. Всъщност, вашия въпрос е много сложен и ако имате отговор на него, аз ви се радвам да го чуя. Една от важните части в АМБИТ е, че трябва да се правят преценки за риска. Понякога, примерно, можем да работим, за да се укрепват отношенията между млад човек и баща му, а баща му пък да има сериозен проблем с алкохола. И тогава става дума за постигане на някакво равновесие, примерно разговори с младежа относно точно тези рискове. И когато ние като професионалисти правим тези преценки относно рисковете, това всъщност може да ни кара да се чувстваме много, това води до стрес, до самите нас, и точно за това трябва да се работи в екип, защото в рамките на екипа по-добре се подхожда не само към преценката на риска, а и към справянето с тази тревога, която ние изпитваме, преценявайки риска. Здравейте! Иван Пейчев се казвам аз. 10 години някъде станаха, се занимавам с училищна психология и управление на образованието. Студент съм на магистърската програма на Център
И всъщност влязах в магистърската програма, защото имам огромен интерес към въвеждането на социална работа в училище и изграждането на едно добро взаимодействие между различните сектори, които са ангажирани в детското благополучие. В момента в българското законодателство има, може би, 3 алгоритъма, изведени за взаимодействие между системите, но нито един, моето лично мнение е, че не е ефективен. Защото колегите от системата на образованието споделят, че няма достатъчно подкрепа от социалните услуги, също споделят от своя страна и социалните услуги. Че колегите в училище не знаят какво правят и не прилагат индивидуален подход. Идеята ми е следната. По-скоро въпросът ми е следния. Говори се много за значимия друг за детето. Не би ли трябвало значимия друг да е водещия на случая, защото все пак той държи стабилните отношения с детето и се струва, че удачно той да координира и връзката на детето с всички други, които са отговорни за неговото благополучие. В българското законодателство, водещото случая е колегата от отдел за закрила на детето. За съжаление, доста често те дори не са запознати с доста значими неща от живота на детето. И забравят ключови партньори, то се касае до разрешаване на проблема на детето. Това е благодаря. Can the next person be an easy question? No, it's a great question, really good question. Firstly, we completely agree with you about structural integration. What you described was structural integration. Well, if you try and do it in a managed way, what AMBIT says is that AMBIT is a little bit subversive, doesn't want to, not childish, but a bit subversive, in that it says go for the relationship, not the structure. And I think that's what you were saying. It might be you're supposed to do this, it's supposed to do that, but this you've got to go for the relationship. That's the first bit. Надявам се следващия въпрос, поне някой да се смири и да зададе лесен въпрос, каза Питър. Много е важен въпрос, който задавате. Това, за което вие говорите, е структурната интеграция. АМБИТ някак малко обръща нещата нагоре надолу в главата, защото залага повече на взаимоотношенията, а не толкова на структурните аспекти. Now, your second thing is very interesting, and I look forward to hearing the results when you bring it about. No, I'm joking with them. No, our experience is that trusted adults don't always want to be in charge. Do not always, or No, always. Do not always. Do not always. But they want to be supported. But they want to feel that there are people who are going to hold them in that role. Често наблюдаваме това, че този човек, довереният човек, не винаги иска да бъде всъщност той да ръководи нещата. По-скоро се чувства по-добре, когато някой друг структурира това, което трябва да се прави. If I could just add, I mean, to me, this is what we call learning at work. If we could find ways that this worked in a particular context, like a school, then great. It's not, we don't have to follow the formula. Обаче, както казахме, АМБИТ е чрез работа. Така че някъде в някакъв контекст нещо се установи, че работи, всъщност то могат да се прилага и другаде. Колеги, последен въпрос.
Предимство има Zoom аудиторията. И то е така, защото ние ще останем, имаме възможност да останем, да продължим в неформална среда да говорим. Но ако има някой през Zoom, който иска да зададе въпрос, негова е възможността. След това ще прекъснем въпросите и отговорите, за да можем да дадем сертификатите. И след това ще продължим диалога тук или в фоайето, където искате, в какъвто формат искате, но предлагам така да структурираме останалото време в поканите. Пише между 3 и 5 срещата. Всъщност имаме възможност до 6 часа да прекараме в фоайето. Има какво да се хапне и чаша вино. Просто припомням структурата, за да знаем как да използваме времето. Така че заповядайте Zoom, колеги, ако ви имате въпроси, задайте ги. Здравейте! Чувате ли ме? Казвам се Василина, от Софийския университет съм последна година, уча педагогика. Въпросът ми е свързан с това, статистически погледнато, след като започнат да се работи с тази програма, случаите намаляват ли и подобрява ли се положението в страната? Where am I looking? As I've just suggested in the presentation, we're looking at the outcomes of local evaluations of teams who are using the AMBIT approach. These are not research trials, so we don't know whether these young people would improve anyway. Nevertheless, in terms of the size of effects that the teams are achieving with young people who have not had success at all with many previous services. That's what, in a sense, we're comparing it with. We're saying nearly all of the young people in those studies that we reviewed had lots of previous treatment. I mean lots, like really lots. So the fact that we're getting some level of change with such a disadvantaged group is the reason why we would describe it as promising. Както споменах и в презентацията, резултатите от прилагането на този подход са въз основа на допитване до екипи и оценката на резултатите от страна на екипи по места. Тоест не говорим за структурирано научно проучване. Така че не знаем дали работят нещата. Това обаче, с което знаем, е, че младите хора, които работят по АМБИТ, преди това са имали много, с тях е било работено много по най-различни други схеми, в най-различни други условия. И положителната промяна, която настъпва в техния живот в резултат на работата по АМБИТ, ни дава основание да считаме, че подходът е обещаващ. Благодаря много. Става дума за младежи, които не просто преди това много са работили в други условия, а младежи, които тяха ситуация и много свързани с много големи предизвикателства, много трудни ситуации. Стоп, now, сега спираме. Стоп. Пауза. Малка пауза в този диалог. И за да направя връзка с това, до което говорихме в момента,
Задължително трябва да кажа, че работата на новия център, на нашия екип в мрежа е едно от големите предимства и притеснения. Това, което се случва в момента, и факта, че се обучиха 30 човека в подхода АМБИТ и продължават да бъдат подкрепени от Анна Фройд Център, стана възможно, както казах, благодарение на няколко човека, лидери на организации, които решиха да инвестират в своите специалисти. Сега съвсем накратко ще направим раздаването на тези сертификати в знак на това, че все повече има хора в България, за които екипите и хората, които работят в тях, са също толкова ценни, колкото и клиентите, които посещават техните центрове. Така че то много често се изпуска, но всъщност това е важно. И аз мисля, че Питър много добре представи това.